Stop. Son net voor de oorsprong. Вкараш това там. Да. Пускай втората или? Готов. Втората мисия. Готов. Ама не го пусна. И той може да си го махне сам в базата. Готов. А вашето завива? Ние ще го хванем. Бутни да не го бутите. 10 секунди. Ще правите ли още нещо? Не. Старт! Е, да, ти къде на криво го сложи. Давайте от начало, имате време. Това последно. 50 секунди. Това последния. И. Можно ли снимать? Да.